Здравейте, започва брифинга на министъра на здравеопазването и членове на Националния оперативен щаб. Излъчваме го на живо от Министерския съвет сега. На територията на България, считано от 27.11, т.е. от петък, до 21.12.2020 година. Дебело подчертавам, противоепидемичните мерки ще започнат в петък тази седмица и ще продължат до 21 декември тази година преди Коледа. Мерките са следните. Преустановяват се присъствените учебни занятия във всички образователни институции на територията на Република България, като в това число влизат всички ученици от 1 до 12 клас, всички извънкласни дейности и занимания, дейности по интереси, занимални и други, организирани в училищна и извънучилищна среда за всички възрастови групи. Всички висши училища, всички присъствени и групови занятия в езикови центрове, образователни центрове и други обучителни центрове и школи, организирани от юридически и физически лица. Преустановяват се посещенията в детски градини и ясли, както и в детски центрове, клубове и други, предоставящи организирани групови услуги за деца. Преустановява се провеждането на конгресно-конферентни мероприятия, семинари, конкурси, обучение, тимбилдинги, изложения и други обществени мероприятия в присъствена форма. Преустановява се провеждането на всички групови културни и развлекателни мероприятия. Изключение се допуска по отношение на театрите при заетост на местата до 30% от общия им капацитет, спазване на физическа дистанция от най-малко метър и половина и задължително поставяне на защитни маски за лице. Не се допуска организирането и провеждането на събирания и тържества от частен характер с присъствие на повече от 15 човека. Преустановяват се всички колективни и индивидуални спортни мероприятия с тренировъчен и състезателен характер за лица до 18 годишна възраст, с изключение на международните спортни състезания, които са започнали към датата на влизане в сила на тази заповед. Всички спортни мероприятия с тренировъчен и състезателен характер за лица над 18 годишна възраст и международните спортни състезания за лица до 18 годишна възраст се провеждат без публика. Преустановяват се посещенията в фитнес центровете. Преустановяват се посещенията във всички заведения за хранене и развлечения по смисъла на член 124 от Закона за туризма. Допускат се само доставки или вземане на храна за дома и офиса. Преустановяват се посещенията в игралните зали и казина. Преустановяват се посещенията на търговските центрове и търговски центрове тип мол, с изключение на магазините за хранителни стоки, аптеки, дрогерии, оптики, зоомагазини, банки, застрахователите, доставчиците на платежни услуги, офисите на телекомуникационните оператори и други доставчици на съобщителни услуги в тях. Тук отварям една скоба, за да кажа, че говорим за големите търговски обекти тип мол. Магазините, които са малки, т.е. които са в кварталите, продължават да работят. Преустановява се провеждането на групови туристически пътувания, екскурзии с организиран транспорт в страната и в чужбина и групови посещения на туристически обекти в страната. Уважаеми колеги, държа отново да подчертая, че мерките, за които говорим, ще влязат в сила от петък и ще продължат до 21 декември 2020 година. Искам да подчертая и факта, че всички институции от религиозен характер, църкви, джамии, синагоги и други на територията на страната ще бъдат отворени за всички български граждани. Парковете, градините остават отворени.
Не налагаме вечерен час в нито една сфера на територията на Република България. Няма и други строги мерки, които са характерни за някои от държавите на територията на Европейския съюз и някои от нашите съседи. Благодаря ви. Към настоящия момент давам думата на генерал Мутафчийски. Уважаема госпожо министър, уважаеми господа министри, колеги, трудно решение за правителството, но не мога да спеста благодарността си за това навременно решение. Навременно, защото щаба и Министерство на здравеопазването следят много зорко какво се случва в страната и в света по отношение на заболеваемост и смъртност. Всички държави, които достигнаха до сега тези нива на заболеваемост и смъртност, отнесени към 100 000, предприеха такива мерки в момента, в който ги достигнаха. Това се случи и в Белгия, това се случи и в Франция, това се случи и в Италия. Затова и там бяха въведени много по-рано. Те достигнаха тези нива много по-рано от нас. Достигайки нивата над 600 на 100 000, България трябваше да вземе тези строги, въпреки че сравнение с другите държави доста по-либерални мерки. Тук не става въпрос за затваряне по домовете, както и никога не е ставало въпрос в България да са затварени хора. Това са спекулации още през пролета, че някой е бил затворен. Но каква е целта? Целта е да се намали нивото на заболеваемостта, което според нашите анализи и наблюдения в другите държави, как се случват нещата, ще настъпи най-рано към края на втората седмица от въвеждането на мерките и намаляване на смъртността, което се очаква между втората и края на третата седмица. Това е абсолютно необходимо. Първо, за да може здравната система да удържи на натиска, който става все по-непосилен. Ние имаме достатъчно болнични легла. Но с напредването на пандемията и увеличаване на броя на заболеваемостта, намалява броя на медицинските екипи, които могат да се грижат за тях. Те се заразяват, както всички останали български граждани. В момента имаме над 2000 души медицински персонал, който иначе активно работи на предна линия, е извън строя. Това намалява възможностите на здравната система. Както и да укрепваме, няма как да заменим живата сила хората, които се справят с заболелите. Това е абсолютно необходимо. Друго, човешкият живот е абсолютната ценност. Предполагам, че за всеки здраво мислещ човек е така. Независимо какви са другите щети, човешкият живот е най-голямата ценност. Ние като лекари не може да изповядваме друга ценност, освен тази. Ние сме призвани да браним човешкия живот. Според нас трябва да се намалят до минимум контактите. И според анализа в света, тези именно неща, които прочете министър Ангелов, училищата, моловете, ресторантите, нощните заведения, фитнеси и други, са най-рисковите места. Не, че не може да извадим поне още 100 места, в които да има известно събиране на хора. Но това са най-рисковите места, които се оценяват. Ограничаването на контактите в тези места ще доведе до голям спад на рисковите контакти. Няма да ги изключи напълно. Това трябва да бъде ясно. Не претендираме за
напълно затваряне на държавата и че ще ограничим контактите на 100%. Но това ще даде резултат. И този резултат няма да бъде с магическа пръчка. Той ще дойде към края на втората седмица, като нива на заболеваемост. И на края на третата седмица ще има намаляване и нивата на смъртността. Така, ние ще можем първо да дадем възможност на нашите сънародници да посрещнат по-спокойно и с по-освободени души предстоящите светли коледни празници. Това е едно на ръка. Второ, намалените нива на заболеваемост ще забавят темпа на пандемията и ще даде възможност повече здрави хора да посрещнат ваксините, които са вече на прага. Това е голямата цел. Ако си спомняте още в началото, тогава цитирах госпожа Меркел, че ние трябва да направим всичко възможно, да опазим колкото се може повече хора здрави и живи до идване на ваксината. Така. Пак и аз искам да го повторя. Това е мярка, която е с точно определен срок. Защо е такъв срок? Защото ние вече видяхме, че в Израел и в други държави наложени такива мерки, точно този срок даде търсения резултат. Само за илюстрация. Израел въведе подобни мерки при заболеваемост 6000 души на ден. Излезе от този 3-седмичен период с заболеваемост 400 души на ден. Мисля, че няма какво по-ясно да дам пример. Благодаря ви. Само да подчертая за началото на мерките. Те ще влязат в сила от петък вечерта. Петък вечерта, т.е. петък е ден, в който учениците ще ходят на училище и търговските обекти ще бъдат отворени, т.е. моловете ще бъдат отворени. За да няма неразбиране, когато кажем петък, заповедта ще стартира от тогава. Давам думата на доцент Кунчев. Благодаря. Ако се опитаме да погледнем на цялостната картина, не само от гледна точка на нашата страна, а на случващо се в Европа и света, трябва да кажем, че в момента Европа е континента, който продължава да е в разгара на пандемията. В Европа е най-висока заболеваемостта, в Европа, за съжаление, е най-висока и смъртността. Защо е така, е трудно да дадем научно обяснение, но това е факт. За последните 14 дни в Европа, по-скоро в Европейския съюз, се заразиха и се разболяха 3 милиона души, а починаха 50 хиляди. Няма отговорно правителство, което пасивно да наблюдава тези данни и да не предприеме никакви мерки. Това би било безотговорно и абсолютно неоправдано от всякаква гледна точка. Защо точно сега вземаме тези мерки? Около половината от обществото счита, че те трябва да бъдат още по-строги и да бъдат още по-рано приложени. Другата половина обаче от обществото твърди, че въобще няма нужда от мерки и че няма смисъл да затрудняваме икономиката и социалния живот. Само че такива решения не се взимат нито на база емоции, нито на база личните виждания на един или друг. Те се вземат на базата на факти и на статистическа информация. Имахме възможност няколко пъти да ви кажем, че ние наблюдаваме над 17 показателя, сравняваме ги непрекъснато с другите страни в Европа и се опитаме да намерим най-точното сечение между това да пазим хората и да не пречим на икономиката. Точно в израз на тази политика е решението, което сме взели. По отношение на строгостта на мерките,
излезе един много ценен показател, аз лично много му се радвам, той е на Оксфордския университет, който направи една класация за така наречената строгост на мерките или Stringency Index, който е от 0 до 100 и показва каква е строгостта, тежестта на мерките, които всяка една страна предприема. С въвеждането на сегашните мерки за 3 седмици, ние попадаме в групата на страните с между 70 и 75 по този показател. До сега бяхме доста по-ниско и моето лично убеждение е, че това ще ни помогне да достигнем до плато и в заболеваемостта, и в смъртността. На какво се базира това? На опита на три страни – Италия, Испания и Франция, които успяха да го постигнат точно сред въвеждане на подобни мерки. Най-строгите ли са тия мерки? Веднага ви давам пример. В Европа и в извън Европа има страни, където този показател достига 86. Това беше в Израел. Те достигнаха 86. Само, че там не можеш да излезеш от къщи без да звъниш на полицията. Подобни мерки като строгост, малко по-ниски, имаше в Гърция, има в Гърция, в Франция и в други страни. Включително и в Румъния, в нашите близки съседки. Така че, когато говорим за това кога се вземат тези мерки и какви да бъдат те, то е въпрос на изключително сложен научен анализ и на съвсем безпристрастно оценяне на фактите. Защо посягаме към училища, детски ясли и градини, фитнеси и така нататък? Защото има и друга класация, много точно направена, на няколко центъра. На училището по тропическа медицина в Лондон, на Робърт Кох институт и на Центъра за контрол на заболяванията в Атланта, щатите, които имат много точен критерий кога и къде се заразяваме най-много. Водещи в тези критерии са социалните събития, нещо на което не обърнахме внимание, но бих искал да кажа. Идват светли и любими на всички празници. Вчера прочетах една мисъл на експерт на Световната здравна организация, който казва: най-добрите приятели в момента са ни тези, с които не се срещаме. Не правете огромни събирания, контакта между хора, когато седнат на маса и са на няколко питиета и настроението е добро, е изключително тесен и там се получават най-ефективните заразявания. Контактът на децата, стоящи в една зала, в една класна стая с по 5, по 6 часа, води до това, че дори да има един положителен, той много бързо заразява останалите, дори предприемане на противоепидемични мерки. Подобна е ситуацията във фитнеса, защото дори да сме на известно разстояние, ние сме на закрито, имаме много висока физическа активност и излъчваме много голямо количество вируси, ако сме вирусоносител. Затова определихме тези обекти като най-важни за ограничаване. И пак казвам, защо сега? Има и чисто човешка причина. За да можем да овладеем високия пик на заболеваемостта и на смъртността и да осигурим на всяко българско семейство възможност да посрещне светлите коледни празници. Уважаеми господа министри, уважаеми колеги, винаги съм вярвал и смятам, че и всички мои колеги вярват, че най-голямата ценност на цивилизованото общество това е човешкият живот. Именно поради тази причина ние предложихме тези по-строги мерки, защото смятаме, че това ще даде възможност ние да бъдем още по-компетентни и с по-адекватна възможност да лекуваме пациентите. Трябва да кажа, че е осигурен абсолютно всякакви медикаменти, включително ремдесивир с нова доставка, който е абсолютно безплатен за пациентите и ще продължава да бъде такъв. Подготвени сме за лечението, включително се разкриват и три нови центъра за набиране на рековалесцентна плазма в Пловдив, в Стара Загора, в Плевен. Знаете, че в момента има два действащи в София и един във Варна. Ние сме готови по този начин да откликнем изцяло на необходимостта от допълнителни медикаменти за лечението на болните. Това ще даде една глътка въздух за нашите колеги, които са изключително уморени. Много от тях са в повече от 8 месеца на първа линия. Много от тях се заразиха, преболедуваха и се върнаха отново на първа линия. Аз също искам да потвърда, че имаме над 2000 активни колеги, които в момента се борят с заболяването. Те също в момента, в който се възстановят, ще се върнат на първа линия.
Давайки този диапазон от 3 седмици, ние ще позволим не само на повече хора да се излекуват и да бъдат добре лекувани, но и ще позволим на всички наши заразени колеги да се върнат отново на работните си места и да бъдат активни през следващото време, докато дойде ваксината и бъде започнато повсеместното вакциниране на желаящите в България. Благодаря ви. Уважаема госпожо министър, уважаеми господа министри, за да не се повтарям с току-що казаното от моите колеги, считам, че мерките са изключително навременни. Стана ясно защо и още повече, че това ще бъде глътка въздух абсолютно за всички колеги, които са на първа линия. Виждате и от вашите репортажи става ясно, че има места в страната, където лекарите са дефицит, където медицинските сестри са дефицит, където здравните работници са дефицит, а там има много голяма заболеваемост. Стана ясно и за смъртността. И още по-ясно стана, че това са мерки, които в никакъв случай не са от най-строгите, но биха дали резултат за тези три седмици. Ние много се надяваме в резултатите, които със сигурност ще бъдат упоменати след това. И мисля, че това е правилното решение на правителството. Министър Сачева. Добър ден и от мен. Първо искам да кажа, че действително това беше едно много трудно решение, с много компромиси от страна на всички колеги. Всички имаха своите притеснения и тревоги и със сигурност това, което ще се постараем да направим така, че следващите три седмици да продължим всички мерки за подкрепа и да направим така, че да помагаме на всички, които имат нужда от помощ и никой да не бъде оставен сам. Това, което продължава, разбира се, са мерките 60 на 40, 80 на 20, патронажната грижа продължава за хората, които са карантинирани, специално за родителите, които ще трябва да гледат децата си в този период. Знаете, че имаме нова помощ, която приехме и която може да се използва, тъй като променихме и критериите за достъпа до нея. Средният доход на член на семейство трябва да бъде 915 лева и съответно родителите, ако са в неплатена отпуска, могат да ползват 610 лева минималната работна заплата. Могат още сега всеки, който иска да влезе в сайта на Агенцията за социално подпомагане, да види условията. Критерият е доста висок, така че ще можем да подкрепим доста родители, тъй като голяма част от тях знаете, че са използвали вече своите платени отпуски. Разбира се, взели сме за база минималната работна заплата. Съзнаваме, че това няма да е реалният доход, който много от тях получават, но е помощта, която можем да осигурим веднага и с която можем да облегчим именно тези следващи три седмици до 21 декември. В готовност са колегите и от Агенцията по заетостта с схемата за детегледачки. Тя продължава, така че родителите в заетост, така се казва тази си програма, могат да кандидатстват за детегледачка, която също да използват в рамките на следващият месец, тъй като специално училищата вероятно ще продължите малко повече при тях, тъй като ще има и коледна ваканция и знаете, че вероятно училищата и детските градини по-скоро ще отворят след нова година. Това, което днес приехме с колегите на Министерски съвет, това е нова мярка, нова помощ, която е за затворените бизнеси. Знаете, че обсъждахме преди това, още когато излязоха заповеди на местни органи за затваряне на нощните заведения. Това е постановление за определяне на реда и условията за изплащане на компенсации на работещите в икономически дейности, чиято дейност е временно преустановена с акт на държавен орган. Ще могат да разчитат работещите на тези, които са осигурени на 8 часов работен ден, ще могат да разчитат на 24 лева на ден. Още в петък, когато излезе в Държавен вестник постановлението, ще бъдат публикувани на страницата на Агенцията по заетостта всички условия и документи. На практика за тази помощ ще може да се кандидатства още от понеделник, като ще се изплаща помощта директно на работещите и служителите. Работодателите ще трябва да предоставят списък на работниците. Работниците съответно ще трябва да са в неплатен отпуск и да се представят и банковите им сметки, така че Агенцията по заетостта директно да превежда тези средства на тях.
Това, което сме отделили в момента за тази мярка е за около 50 000 души, 50 милиона лева, но бързам да кажа, че мерките, които приехме днес, засягат общо 356 000 души. Разбира се, готови сме, най-вероятно обезпечаването на всички мерки ще ни струва между 350 и 400 милиона. Постановлението днес е за първите 50 хиляди, но разбира се, ние имаме готовност, ако се наложи, да увеличим бюджета на това постановление. Тези 50 милиона в момента се осигуряват по линия на оперативна програма развитие на човешките ресурси и на механизма REACT-EU. Другата мярка, която продължава и знаете, че също се развива през оперативна програма развитие на човешките ресурси, това е плащането на 1000 лева на всички медицински професионалисти. До момента са изплатени 59 081 възнаграждения. Обхванати са почти 18 000 лекари и медицински специалисти. Ще продължи и подкрепата за общопрактикуващите лекари. Така че с средствата, които приехме на предпоследния министерски съвет, увеличението на средствата за лекари става 240 милиона вече. С тези средства, вероятно, ще можем да достигнем до 80 000 възнаграждения, които ще бъдат в 170 лечебни заведения. Благодаря. Министър Борисов. Благодаря ви. Уважаеми колеги, днешното решение на Министерски съвет, както беше вече казано, се водеше от най-важната ценност – живота и здравето на хората. Но за да бъде здрава икономиката, ние трябва да имаме и здрави хора. Постигнахме много тежък баланс, затова благодаря и на Националния оперативен щаб, баланс между свободата в икономическия живот и строгостта на противоепидемичните мерки по международните стандарти. Този баланс показа, че към момента тези мерки ще работят само 3 седмици и това обещаваме на бизнеса. Сектор търговия остава изцяло отворен, а не както каквито предложения имаше. С това гарантираме доставките, гарантираме производството, гарантираме промишлеността, с изключение на работата на моловете, за което беше казано. Продължава нашата работа на Министерство на труда и социалната политика и на Министерство на икономиката да намериме най-бързите мерки за компенсация на бизнес и то за затворените сектори, които няма да работят поради противоепидемичните мерки. Благодаря на работодателите, с които бяхме през последните три дни в непрекъсната връзка, почти денонощно, и те дадоха своите предложения как да бъде компенсиран този бизнес. Предложенията за компенсация са в сферата на това да намериме подход да бъдат подкрити техни фиксирани разходи или чрез процент от оборота тези бизнеси да бъдат подпомогнати. Това, върху което работим, е да освободим 156 милиона наличен ресурс от оперативна програма иновации и конкурентоспособност, който беше предвиден за други две мерки, които ще бъдат отложени, да бъдат използвани за тези мерки, които ще се съгласуваме в близките часове с представителите на бизнеса. Тези мерки ще бъдат подпомогнати и от Национална агенция за приходите, които ще работят заедно с нас, така че да постигнем най-бързи ефект, тези мерки да бъдат достъпни, публични, прозрачни и по най-лесния начин да стигнат до бизнеса. Днес искам да кажа също, че току-що получих информация в Българска банка за развитие, че дойде чаканата две седмици нотификация от Европейската комисия, така че от днес анексираме нашите договори с банките партньори и разширяваме това, което обявихме по-рано, дейността на банката по отношение подпомагане на бизнеса, а именно облекчени кредити чрез банките партньори ще получават всички малки и средни компании до 1 милион кредита, а големите компании до 2 милиона при по-облегчени условия сегашните. Така че продължаваме заедно с колегите от Министерството на труда и социалната политика и с бизнеса да разработим мерките. След малко отивам на съвещание при вице-премьера. Този ресурс, който обявих, да търсим начин да бъде увеличен. Благодаря ви. Имате думата за въпроси. БНТ към министър Борисов, бихте ли дали повече подробности? Какви точно мерки се включват в тези 156 милиона? Идеята е, че разработваме схема за ликвидна подкрепа на бизнеса по най-облекчени индикатори. Един от индикаторите, по които бихме могли да използваме, това са фиксираните разходи, но ние считаме на този етап, разбира се, това ще бъде съгласувано, това да бъде процент от оборота, който са загубили компаниите, които няма да работят тези три седмици.
Тоест, говорим за една мярка, която да бъде в ликвидна подкрепа на тези бизнеси, които няма да могат да работят. Антон Николов, БТА. Към професор Кунчев искам да попитам един въпрос. Вие сега затваряте училищата, но от януари месец, когато започва грипа, дали ще продължат да работите? И казахте, че в Европа има по-строги мерки, това е така, но в много страни, в които наистина има по-строги мерки, училищата, особено за малките, продължават да работят. Благодаря. Да, прави сте. Ако започна от втората част на въпроса, всяка страна взема решения на национално ниво. Всъщност имате предвид, че Франция и Германия взеха решение да не затварят училищата, но пък по-голяма част от страните ги затворих. Сега следим много внимателно какъв ще е резултата от това, но ако няма съмнение в нещо, то е, че децата, и то от най-ниска възраст, са активни разпространители на заболяването. Тук няма двусмислия по въпрос. И първата част на въпроса, извинете. Първата част ми беше, когато започна грипа, дали... Да, много важен въпрос. Много внимателно наблюдаваме, ние вече започнахме да изследваме допълнително серуми от всички части на страната по отношение на грипа. Аз имам една надежда, която за сега се оправдава, че грипа тази година хем ще закъсне, хем ще е доста по-ниска интензивността на епидемията. Това го наблюдаваме и в други страни, просто поради конкуренцията между двата вируса. Има такъв ефект, дано да е така, но когато говорим за училищата, имайте предвид, че там не прекъсва учебния процес. Той минава на дистанционно управление. Докато на времето, по време на грипните ваканции, те просто се бяха вкъщи и не учиха. Това въпрос от Марица към господин министър Ангелов. Първият е, в мерките не пропуснах лифтовете, тъй като почва сезона, дали ще бъде забранено движението по тях. Също така басейните и груповите занимания за лица над 18 години, тъй като басейна според мен е по-безопасна среда от фитнеса. И второ, във връзка с задаващите се празници, огромния поток на прибиращи се българи от чужбина, ще има ли затегнат контрол по границата, тъй като март месец доста случаи на коронавирус бяха внесени отвън. Благодаря. Всичко, което не е включено в настоящата заповед, е разрешено. Тук сме написали всичко това, което е забранено, така че щом не сте го чули, значи е разрешено. По отношение на границите, които коментирате, и до сега има контрол, който се осъществява. Той важи за трети страни, така наречените страни, които са извън Европейския съюз. В зависимост от местата, където идват тези пътници, в зависимост от заболеваемостта на съответната страна, ние изискваме наличието на PCR-тест, който да е проведен последните 72 часа от пристигането на съответния гражданин. Канал 3. Два въпроса, по-скоро уточняващи. Първият ми въпрос е, казахте, затваряме молове, но споделихте и кварталните магазинчета. Какво имате предвид? Говориме за тези, ще останат да работят само хранителни аптеки или, примерно, които се занимават с малък и среден бизнес, говори, примерно, железари или нещо подобно като цяло. Или, примерно, малък семейен бизнес с магазин с дрехи, примерно казвам. И вторият въпрос е, уточняваш пак, знаем за плановите операции, че са за момента спрени, но много хора се нуждаят от операция, която е един вид животозастрашаващ, т.е. последваща. Ако не се направи днес, има вероятност да се разследва или да се развие друг вид заболяване. Как ще се процедира с такъв вид хора? Благодаря ви. По отношение на първия ви въпрос, тези магазини, за които изредихте, продължават да работят, затворени са само моловете, тъй като всички наблюдаваме какво се случва в моловете. Там, освен места, където хората да ходят да пазаруват, се използват и за места за разходка и за прекарване на част от времето свободното. По отношение на втория ви въпрос, държа дебело да подчертая, че това, което казахте за плановите операции, да, те са прекратени. Изключения правят дейностите, свързани с трансплантация на органи, тъкани и клетки, диагностика и лечение на пациенти с онкологични и онкохематологични заболявания, дейности по асистирана репродукция и раждания, независимо от метода на родоразрешение, дейностите по рехабилитация, продължително лечение, това са случаите, за които вие говорите, предполагам, и психиатричната помощ.
Тук на масата са няколко колеги, с които сме хирурзи. Не считам, че с тази заповед ще прекратим някаква операция, която е животоспасяваща на когото и да е български гражданин. Всеки случай, който има елемент на спешност, той е разрешен по смисъла на заповедта на министъра. Бих искала да попитам въпроса по отношение на мерките. Може ли да конкретизирате шофьорските курсове, влизат ли в забраната за присъствено обучение и в изключенията за културните мероприятия, с какви аргументи не фигурират галериите, музеите, например? И един въпрос към професор Мутафчийски. Можете ли да кажете колко очаквате да спаднат цифрите на заболеваемостта? Много интересен въпрос. Колко? По отношение на първия въпрос, отговорът е това, което казах и на вашия колега. Всичко, което не сте чули тук и не е изредено, е разрешено. Както е по принцип в закона. По отношение на въпроса, който зададахте за културните мероприятия, ще ви помоля да го повторите. Защо изключението е само за театрите, а не за галериите и музеите не влизат в него? Защото в театрите се спазва разстояние, дистанция от 1,5 метра, тя е описана, носят се маски, разстоянието между хората е по-голямо и то може да бъде проследено, хората стоят статично по време на театър и така нататък. Това е уточнено с министър Банов. Агенция ПИК, въпросът ми е към професор Мутафчийски. Какво бихте казали на протестиращите, които демонстративно горят маски, продължават да протестират, дори някои от тях са без маски, така при такова струпване на хора? Благодаря. Вие поставихте въпроса на точно най-неподходящия човек. Аз съм офицер, който е подписал декларация за аполитичност и въобще не мога да коментирам политически събития. Моля, задайте въпроса към някой от другите стоящи на масата. Габриела Керемечийска, BTV новините. Искам да ви попитам, преди малко генерал Мутафчийски каза, че около 2000 лекари и като цяло медицински персонал в момента е болен. Обмисля ли се вероятността личните лекари също да се включат в битката в болниците, за да помагат? Наистина в лечебните заведения в много градове в страната ситуацията е изключително сериозна и напрегната. Решението, което ние сме предприели за да облекчим по някаква форма напрежението на нашите колеги, едното беше отварянето на COVID зони в ДКЦ-тата и другото е съответно командироването на колеги от една структура в друга в лечебните заведения, там където има нужда. Благодаря на българските студенти, на стажант-лекарите, които активно се включиха в тази кампания и вече от тях имаме лекари, които работят и студенти, включително и в болницата в Свещов, включително и в Ловеч. Така че благодаря на тези колеги, които застанаха рамо до рамо до бъдещите си колеги в тази битка. Християна Стефанова, телевизия България онер. Аз имам два въпроса. Първият е: не смятате ли, че с разхлабването на мерките точно преди празниците може да се получи обратен ефект с струпване на хора? И вторият ми въпрос е: има ли частни и общински болници, които връщат COVID пациенти в тежко състояние с придружаващи заболявания и това не натоварва допълнително пък държавните болници, които ги приемат в последствие? По отношение на втория ви въпрос, това е една тенденция, която се запазва трайна в годините от много години назад до сега. В момента не наблюдаваме такъв тип сигнали, т.е. не са пристигали до нас. Наистина има затруднения някъде в приема на пациенти в страната. Такива събития се наблюдават освен в България и в други европейски страни и по целия свят, тъй като, пак казах, тогава, когато натиска е увеличен, няма система, която да е подготвена или да издържи. Системата има определен капацитет, който не може да бъде разтяган в каквато и да е било посока. По отношение на първия ви въпрос, всички мерки, които ние вземаме в момента, целят да намалят
темпа на разпространение на заразата. Ние сме наясно, че тези мерки не могат да спрат разпространението на вируса, а просто да дадат глътка въздух на системата, за да може тя да работи по-ефективно, толкова колкото ни се иска. И понеже говорим за опита в други държави, държа да подчертая, че навсякъде, където се вземат такива мерки с висок индекс на строгост, това е Белгия, ако погледнете внимателно тук на тази графика, виждате, че в момент, в който се вдига индекса на строгост на мерките в Белгия, се наблюдава след седмица-две резултат, т.е. намаляване на заболеемостта. Същото се наблюдава и в Франция. Ето тук на тази графика се вижда, че когато се повиши индекса на строгост на мерките, се пречупва кривата на заболеемостта. Такава тенденция търсим и ние и очакваме да я получим по всички научни данни, с които разполагаме, най-рано на 8-я ден, а при нас очакваме на 15-20-я ден. Това означава някъде около 15-16 декември. Не сме казали, че всички мерки, които сме взели, ще отпаднат автоматично на 21 декември, а казахме, че ще започнем да разхлабваме мерките. Защото основната ни идея е празниците, които предстоят, хората да ги прекарат спокойно, хората да ги прекарат без такъв тип напрежение и без такъв тип, бих казал, новини, които гледаме всички и които ни въздействат по не особено приятен начин. Все пак предстоят светли празници и лекарите, които са в болниците, имат нуждата да се преберат вкъщи, да прегърнат своите деца, да видят своите съпруги, да кажат обичам те на любим човек, както всеки един български гражданин. Така че това е целта на мерките. Тя има чисто човешки характер от една страна, от друга страна тя преследва чисто медицински цели. Считаме, че тези мерки, които въвеждаме сега, са навременни, защото България мина заболеемостта от 600 души. Такова е поведението на всички европейски държави с политиката, която провеждат и те. Ако позволите още няколко уточняващи въпроса. Генерал Мутафчийски, споменахте, че се очаква да намалее заболеваемостта след около 2 седмици, а смъртността след около 3. Въпросът на първи към вас е следния. С колко очаквате да спадне този процент като цяло спрямо настоящия момент? И следващите ми въпроси са свързани пак уточняващи. Какво правим примерно с претовареното насищане на хора сутрин в градския транспорт, говоря за София конкретно? Още примерно ще се затварят ли заводи от, примерно, където има работници от 5 до 1000 човека, примерно казвам. И говорихме за колективните спортове, но ще могат ли да бъдат водени индивидуални тренировки с състезатели, респективно и над 18 годишна и под 18 годишна възраст, както споменахте. И какво се случва с, примерно, хората от изкуството, от така наречени танцови школи, които се занимават над 18 годишна възраст. Благодаря ви. Процентите трудно може да ги кажа. За сега може да цитираме процентите на спадане на заболеваемостта в другите държави. При нас постижение би било, ако спадне с около 30 до 50%. Това би било постижение. И се надяваме на това. Защото спадането с такива проценти, това говори за хиляди човешки животи. Това са хиляди човешки животи. Това е не... Дори не може да се изказва с цифри. Малко. Но, иначе вие толкова много въпроси зададохте, но пак ще се позова на това, което ви каза и министър Ангелов. Това, което е написано в заповедта, това е което се налага като мерки и не е нужно да се разсъждава по този начин. Преди това казах, че да, със сигурност могат да се намерят много основания. Защо затваряте това, а не затваряте това? Ние не претендираме за изчерпателност на всички конфликтни ситуации, които биха довели до разпространяване на заразата. С тези мерки се претендира да се намали риска от заразяване с повече от 50%. С мерки,
които са доказали своята ефективност, изследвани са и са издадени в много авторитетни списания и се ползват в света. Със сигурност могат да се намерят много такива конфликтни други точки. По отношение на танцовите школи, мисля, че тук не беше. Не, извън класно занимание за до 18 години те са затворени. Да. Само да допълня нещо, което говорихте за спорта. В заповедта ясно е казано, че се преустановяват всички колективни и индивидуални спортни мероприятия с тренировачен и състезателен характер за лица до 18 години, като се допуска изключение само за лицата, които са започнали са международни спортни състезания към датата на тази заповед и съответно те ще продължи подготовката за тези състезания и съответно тяхното провеждане, които са започнали, повтарям. Всички спортни мероприятия с тренировачен и състезателен характер за лица над 18 годишна възраст и международните спортни състезания за лица до се провеждат без публика. Това е ясно. Всички извън класни форми на работа с ученици до 18 годишна възраст, независимо къде се осъществяват, са забранени, защото се нарушава принципа за невзаимодействие между паралелките и този принцип е водещ в всички наши действия до момента. Добромир Николов, Нова телевизия. Два въпроса. Първият е, ще се промени ли входа в болниците, ще се признават ли антиген тестовете? И вторият е с големите вериги, примерно за техника. Вие не ги казахте изрично. Това означава ли, че те ще могат да работят? На втория ви въпрос отговорът е да. Пак подчертавам, щом не сте го чули в заповедта, значи то не е забранено. По отношение на антигенните тестове все още антигенните тестове в България не се признават за тест, който да е равнозначен на PCR. Благодаря ви на всички, благодаря ви на всички, приятен ден! И така, както разбрахте, от петък вечерта до 21 декември влизат в сила нови по-строги ограничителни мерки с опит да бъде овладяна пандемията от COVID-19. Сред тях преустановяване на присъствените занятия в училища, университети, в детски градини, затварят се моловете, преустановяват се екскурзиите, както и посещенията в фитнес и спортни зали. Не се налага вечерен час за нито една сфера, подчерта здравният министър професор Костадин Ангелов. И обясни също така, че не се затварят нито паркове и градинки. А генерал Венцислав Мутафчийски подчерта, че целта да се ограничи заразата, да се спасят човешки животи. Прогнозите са, че първите резултати и спад на заболеваемостта и смъртните случаи ще има след около 2 седмици. Той подчерта, че не се претендира за пълно затваряне. А мерките са с цел да можем и спокойно да изкараме коледно-новогодишните си празници. Социалният министър Деница Сачева обясни, че ще продължат всички мерки за подкрепа. Сред тях, знаете, мярката 60/40, патронажната грижа, плащането на 1000 лева за всички медицински специалисти. Икономическият министър Лъчезар Борисов пък обеща, че се търсят най-добрите мерки за компенсация на бизнеса, но още от акцентите от брифинга, който видяхте току-що в Министерския съвет, очаквайте в обедната ни емисия новини. Разбира се, ще откриете и на сайта на БНТ. С това се разделяме. Хубав ден!